Вървя по улиците на моя роден град, край мене бясно профучават коли, а на хълма отсреща спокойно и величествено Божията майка бди. Мое родно Хасково, колко обновено сега си ти, и се вливам в забързания ритъм на деня и крача по стъпките на хиляди хора. Вглеждам се и откривам в лицата им различни съдби. Вървя по улиците на моя роден град, а в очите ми пламък на гордост трепти. Спирам се и слушам захлас от един прозорец. Песен за една цигулка някой реди. Днес, в началото на 21 век, Хасково успешно изгражда своето бъдеще, защото цени и не забравя своето минало. Градът не се прекланя пред творческите постижения на родните таланти. Сред творците, изградили облика на интелигенцията в Хасково, е името на уважаваното всички професор Недялка Симеонова. Още приживе чрез своето изкуство, професор Недялка Симеонова бе първият ни посланник на мира не само в Европа, но и в Америка. Първата българска цигуларка, виртуоз, остави неоценимо богатство, послание към всички творци в целия свят. Нейното завещание пази дълбоко в сърцето си синът на Недялка Симеонова, маестро Димитър Симеонов. Тя завеща един хубав, брилянтен тон. Завеща на българските фенове прекрасни пиеси, изпълнени от нея. Завеща тази сила, с която тя пленяваше зрителите. Този мост, който правише между себе си и публиката от първият лък. Тя завеща на младите една сила, с която доказваше, че изкуството е вечно. Даже имаше случаи, когато говорихме, ми каза, музиката е като едно море и един живот не стига ние да го изгребеме. Трябва няколко живота. Затова до края на живота си всеки музикант ще трябва да работи върху изпълнението си. Признателно Хасково не само помни и обича своята родна дъщеря Недялка Симеонова, но и за 31 път община Хасково провежда музикални празници, посветени на знаменитата цигуларка. Нещо повече, по своя инициатива, в рамките на музикалните дни, община Хасково организира международен конкурс за цигулари професор Недялка Симеонова 2006. Една от изявилите се на наша сцена участнички в предишното издание на конкурса за цигулари е младата изпълнителка Кристина Хинова. Авторитетно жури с председател професор Георги Костов и присъждат отличието Гранд При. За 16-годишната възпитаничка на Средно музикално училище Любомир Пипков в София това е най-голямата й награда. Това е най-голямата награда, която съм получавала и се чувствах много щастлива, естествено, да получа точно на този конкурс Недялка Симеонова в Хасково. Той е един от най-престижните конкурси в България
За първ път се явявах на този конкурс и искам също така да използвам момента да благодаря на общината на Хасково за това, че успява по такъв прекрасен начин да организира конкурса. Искам да пожелая на всички участници много успех, да се представят много добре, да покажат на какво са способни и да се чувстват горди от това, че участват на този прекрасен конкурс, който носи името на най-добрата българска цигуларка. Конкурсите и концертите за Недялка Симеонова са част от развитието й на изпълнител от голяма класа. Тя е сред малцината щастливци от цял свят, учили през световно известния педагог професор Леополд Ауер от Нью-Йорк. Артистичният живот на българската цигуларка е един трънлив път, изпълнен с много разочарование и незгоди. Въпреки това, цялата им концертна дейност преминава при непрекъснато развитие и усъвършенстване. Майка ми обръщаше много голямо внимание върху българската музика. За нея са написани не една и две пиеси. Тя имаше огромен репертуар от български пиеси, концерти и казваше винаги, че българина трябва винаги да уважава нашата музика. Името на професор Недялка Симеонова безспорно издига авторитета на българското изпълнителско майсторство не само в България, но и в чужбина. Обичам сгуката. Да. Защото за мен сгуката е като клас на човек. И когато слушам на сгуката, мислям за други неща. Хасково си има своята бяла пролет и своята златна есен. И докато има родолюбиви хасковлии, ще ги има и традиционните празници на този град. Красивият и топъл тон от цигулката на Недялка Симеонова пак ще докосва лиричните струни на нашите души. Вървя по улиците на моя роден град, а в очите ми пламък на гордост трепти. Спирам се и слушам за глас, как някой се опитва песен за една цигулка да съчини.